Здравейте! Днес ще покажем присаждане на разцеп. Тук сме си подбрали една ябълкова подложка, която е. Като за начало тук сме си подготвили, сме си почистили. Ще махнем тези клонки тук, които са отстрани излишните. Ще изчистим и аз определено, примерно, обичам по-ниско да ги присаждам. Както говорихме преди малко с колегата Тодоров, заради ветрове, течение, такива работи, единственият недостатък, че може някое животно да го бутне диво. Почваме, избирам си някаква височина, разрязвам тук, тази част вече изхвърляме, ножката само някъде си оставя, ето я и нея, и както е в момента така разрязано, тук правя през средата един разцеп. Някой път може, ако иска някой, му е по-удобно да използва гумено чукче, да набие, леко да влезе това. И долу-горе аз използвам ножката като замирителна единица. Калемчето, което ще използваме, от него, от двете страни, изрязваме и чистваме. Даже най-хубаво е тук долната част да е те няколко 1 см да махнем, тъй като ако калемчето ни е малко по-старо, вече ни кротирало, има повреди и така нататък. И започваме от двете страни да правим и да изтъняваме малко на принципът на клинът, където е работата, като да е малко по-точно. Да се изнапие. Сега може, ако искаш на камерата да приближиш, виж как се получава тънко. Вижда ли се хубаво? Търсиш да бъде максимално тънко? Максимално тънко, да може да се получи тази цялата работа. Хубаво е тук по-малко, както се вика, и да се пипа със сърце, за да не се замърсява. Предварително съм си подготвила едно подобно клинче, защото самото растение, както сме го разцепили, продължава да свива навътре. Идеята е да мога да го отворя. Ще застана от тази страна, макар че ми е малко неудобна. Леко ще отворя и с ножката, за да може да стане. Даже тук пак отново с чукчето, както е това. И тази част, която е по-дълга, тук съм оставял коричка. А вътрешната не трябва ли да се махне? Вътрешната. Коя? Вътрешната. Може и да се махне, може и да се обеде, но аз така съм си го направил конусовидно и по този начин. И максимално, колкото се може, спрямо разцепа, също се набива. Ето, тук може да се види как плътно прилепва самата такова кора. Долу-горе. По този начин махам тази част. Това продължава, нали, все пак да натиска. И съвсем умишлено слагаш лакомеца, калема. Значи плътно, да, максимално. Тук в момента, защото направих малко по-голям разрез и направих по-голяма рана, по принцип стараеш се да направиш максимално точно. Да няма рана извън. Да не се получи. Да, в момента специално, нали, заради да може хубаво да се вижда, направим. Аз използвам лентички, такива силиконови, изолиран, каквото има, всеки кой каквото му е удобно и както му е удобно да практикува. Използвам тези лентички, в случая тук ще използвам няколко, защото са къси. И започвам максимално да стягам. Първо започвам от тук, съответно максимално. Взимам втора вече, защото тази приключва. И аз от тук практикувам, почвам вече да завъртам нагоре, за да затворя раната. Никога не съм използвал мазила или каквито и да е било други средства. Сега направим така. По някой пъти те се получава. Тази лента се връзва, тя не се лепи. В случая очевидно не те притесняват с разликите в диаметрите, разликата в диаметрите. Не, тук аз не знам, светло ти зелени с деца прихванати уния ябълчици.
Те ти ги дадох сутринта. Значи, както е диаметъра на калема, после ще покажем подложката долу-горе, да кажем така, дебела, калемът е малко по-дебел. С много пъпки, даже и толкова дълъг калемът. Прифанала се, всичко е 6, няма проблем в цялата работа. Не е въпросът само в диаметрите и в тези работи. Така. После ще го доловия по-хубаво, нали, самото това. Привързвам, нали, хубаво, за да стане шайна да се... Когато калема е по-дебел, няма да опасност да изсъхне възможно е понякога, след тук хващам аз така и стягам. И пак казвам, в момента го правим в момента, за да може да стане, ще го приправя в последствие, защото не ми се получи. Стяга. Сега, мога и така да го оставя. Не е проблем, значи повиждал съм да го правят. От миналата година направих на подложката е дюля, на круш. Оставих такива калеми, както са калемите зафанаха и направиха по една педи и отгоре приръст. Значи разликата, тези пъпки тя ги прескача и си кара по естествен начин и тръгва да се развива отгоре. Може естествено, както и на две пъпчици по книгите, да се отрежи, да се остави. Мазела аз не използвам. Ако иска някой, може да минем на класическия метод скал. Да се замажи по този начин раната. Даже може и така да го оставиш. Но тук просто малко ще доловим хубаво. Това е на разцеп като цяло методиката. Лесна, особено за някой, който за първи път го практикува, иска да го пробва, не знае как става. Това е най-лесният и най-добрия начин. По този начин реално ти ползваш подложката, но много ниско долу е ползваш. Значи може и както и той го е направил, зависи кой как му е удобно. Разликата е сега, примерно, ако са цели един ураганен вятър, силен, има вероятност да го бутне. Тук пък аз нямам, тъй като има, виж каква е растителност, течението няма как да мине, но пък при мен е вероятността да мине заекът и да го пресне. Винаги има риск, няма как да стане и така. Това. Да, но говорим чисто технологично, технически разликата е в височината, но иначе... Въпрос, тук вече всеки има свой собствен стил, методика, начин. Има начин специално на будна пъпка, мисля, че са над 20 различни метода и видови. Има под кора, някои присаждат, други на подобрена популация, на разцеп. Аз първо започнах с този, с него се научи, после минах на този. Има и примерно както е на подобрена популация. Дали ще направим направо на ново. На страничен ли? На страничен, значи както режем го, нали, защото днеска сме с цел упражнение. Както е на подобрената популация и зарязваме. Малко е твърда това. Нали? Както е така, отново ще го оформяме калемчето. Само че този път от едната страна. Се подравнява, от тази страна леко се изчиства. Значи и Светло преди малко обясни тук с разцепа, който е на подобрената и тук. Дори така, както е, стига да е хубаво, пак може да се фани. Разликата при неговото, че когато самия разцеп, който направи, ако си махна ръката, калемчето може да остане, па при мене няма и просто по-трудно ти идва завиването и завъртането на нещата. Също се фаща, също се получава този метод. Няма ли проблем в сечението на двете?
основата и самия... Ти се различна дебелина. Значи, при мен ми се в единия край. Просто Трябва да опира единия край. край. Кората, да равни единия край. Другия край няма ли да засъхне така и да... Няма проблем, може да сложите второ калемче там. Когато го увивам и таковам по този начин. Сега то няма начин. Със сигурност отваряме рана и може да засъхне. Въпросът е клетките да започнат да калцират и да започнат да предават към каленчето. Оттам нататък, след тук вече с времето започва да зараства. А горе добре ли трябва да бъде завито, да не влезе в вода вътре, да речем да... Иначе по принцип много е важно хубаво да е стегнато. Някакъв мехлен нещо трябва. Никога не съм ползвал. Не. Никога. Даже сега тук ще видя рецептата, кой правиш и имаш, да. Ще видим, ще видя каква е. Никога не съм ползвал, никога не съм практикувал. Всичко е така съм го увивал по този начин, нали? Само че тук, където показах преди малко на разцепа. Няма такова. Има един друг метод под кора, аз не съм го практикувал. Той долу-горе. Това е април месец. Той като тръгнат толкова е по-лесен. Да, той по принцип тук леко разцепват кората, отбелват и слагат. Не съм имал възможност да сяда, да го практикувам. Другото на такова на спяща пъпка, който го използват професионалните разсадници. Там разликата е, че всяка една от тези пъпки на това калемче се отделя и може такова. Да, сега ще покажем, примерно, по този принцип. Те на зелени Не съм го правил, но съм виждал. Значи той се прави август месец. Лятото. На зелено и... Чакай, че аз много дебело почнах да го режа. И го направя както трябва. Много фин метод, просто там разчитаме, нали, една пъпка се слага с едно действие, слагаме обикновено една пъпка. Като тук все пак даваме шанс, аз иначе и него съм го ползвал, той е... Да, тук може да изберем повече пъпки и по-мощен... Или 100 някакъв път има. По този начин малко дебело го отрязвам. По-мощен клон ще имаме, по-мощен филис ще тръгна тук. Разликата е, че... Аз имам на едно и също дърво сложено. Сега както е тая ябълчица, може да завъртиш ако искаш. Хубав клон, обаче едно клон. Другото е само обаче корона. Както е този, който е август месец на спяща пъпка, идваш, правиш един разцеп така, обелваш на щитче. Тези петна, виждаш ли ги? Тези петна не е хубаво да ги има. А те от какво са се появили? По някакви рани, някакви причини. Видиш, че има някаква така рана, правиш или по-нагоре, или по-надолу. Да кажем, че ги няма в момента. Значи подложката е наранена по някакъв начин. Да, в момента чисто технически не мога да ти го обясня. Ясно. Взимаш калемчето, фащаш го така по този начин. Тук ъгъл пак по 45 градуса леко прицепваш. И отново почваш отгоре надолу да иззимаш пъпката. Този път май ще се получи както те. Фащаше. Не съм го отрязал хубаво. Дай го малко надолу, да се вижда. Тото не съм го практикувал от доста време и отново вадиш. Тук отзад гледайте да не пипате много, да не се замърсява раната. Това цялото движение трябва лятно време да става много бързо заради горещото време и това. Аз правя един малко така много нехигиеничен метод. Почвам с това, опам го тук. Съответно, знаеш как хубаво ми се лепва. Правим това се залепи. Това, да. Просто и тук леко гледам да го изравня. Ето. И ако някой ми подаде една бяла лентичка, там има една бяла лентичка, дето е паднала. Така. Това е Стефан. Така, мерси. И започваме да стягаме. Под пъпката, така ли? Почваш под пъпката, а тя да се вижда... Тя трябва да се вижда, значи хубаво го виждаш. Сега, по принцип, лятото тук може да има една листна дръжка. В момента, нали, защото той няма. Част от листото може да се... Да, тук виж как пъпката
Да. Я прескачам, да така. може да се вижда. Особено Да при има някои прозорче. сортови, при някои сортови ябълки, самата тук е голяма пъпката, тя почти се не вижда, долу-горе на усет караш. И стягаш хубаво и връзваш. Това лятно време кой месец? Август месец. Значи най-хубаво е като мини Богородица, че и по-хладно при нас. Подложката трябва да се полива, нали те? Ами хубаво, за да има хубаво сокодвижение. Сега този метод, който го направих, по принцип там са два метода на чип и Т-образен. Това е на чип. Когато е по-слабо сокодвижението, не е да е поливано, този повече го практикуват. Другият, когато е при по-поливни условия, по-лесно се отваря коричката на Т-то, който. И в момента се слага. Това всичкото презимува една зима. И ако кажем, че сме го направили август месец, миналия август, сега долу-горе по този време, когато тръгва сокодвижението, ножицата, че там остана и ножицата. Да, тук ми подадоха мерси. Просто с обратен наклон и изрязваш. Толкова близко. Да, максимално близко. То тръгва. Разбираш ли? И го изрязваш. Даже може и тази част, като разрежеш връзката, леко внимателно да я отвиеш и нея. И тук почистваш всякакви израстъци през годината. Кога махаш превръзки? Значи тези превръзки ги махам сега пролетно време. Както при този метод. Да, при тези методи гледам по преценка. Когато избие. Когато види, че почват вече самите превръзки да стават да прекаляват с стягането, тогава маха, но това е този метод с чипа. Сега ще се опитам да направя и другият, който е. Той е за август месец, известен още като на перо методът, нали, по-купешкият. То е последния начин. Правиш един разрез тук и след това леко надолу. Тая част на ножката, ухото, да се отворят коричката. Да, ама тъй като в момента няма хубаво сокодвижение и виж как гадно са бели. То трябва на върба да се покаже. Май да, ще е по-правилно. Така, долу-горе се отваря. Един вятър или една сойка каца странично се представи. Сега разликата, ако при това държа калема така, върхът ми е срещу мене, тук го обръщам на обратно. Разбираш ли? При единият, за да може да си пасна. Отново ножката по 45 градуса така въгъл. Отново по същия начин отделям пъпката, само че на мен ми е много неудобно, не знам защо ще щупя калема. Това нещо не съм го знаел за посоката на калема. По-удобно е в процесът на действие. Сега да видим дали ще... Аз значи съм го правил така отдолу едно дърво, твърдо, дъска и така да направя клинчето. Да, иначе или ще се пореже, или няма да мога да направя хубав пъгъл. Да, и го в момента и аз не ми се отдели много хубав така, нали? Да, идеята е все пак чисто показно, правиш отново същото щитче, нали? Естествено тук отзад не го фащаш, както в момента го фащам. И тук както с хубаво сме го разгърнали, само че случайно навлиза самото това. Пак казвам, този метод се използва, когато има хубаво сокодвижение в растението. Като няма, не ще е хубаво да се отвори. Навлиза. Чакай да ви моля го вкараме по някакъв. Т-образното, точно така. Но то хубаво на по-дебело. Просто хванах ми тази. Тъничко. Влиза по същия начин и правиш отново с тази същата връзка. Разбираш? И по този начин. Но пак казвам, това е при добро сокодвижение, това е при по-слабо. Този по-често го практикуват, по-бързо става.
Значи, долу-горе един колега средно на ден трябва да присъди между 200 и 250 бройки. Долу-горе, за да получи това. Дебелината тук е най-хубаво да е долу-горе като това калемче, или ако не можеш да се сетиш каква е дебелината, взимаш един молев или една цигара. Това на голяма подложка на дървче може ли страничен клон да се очисти? Аз го пробвах една година така, но... Трудно е. Трудно, да. Трудно е. Значи, ако ти кажа няма да стане и ти решиш да го пробваш, ще вземе ти сафани. Не можа, не. Да, ако ти кажеш ще стане, няма ти сафани. Зато и просто аз много пъти някой като ми пише, примерно на имейла или като ме пита той ще стане ли, викам човек пробвай. Ентусиазма. Много е важно да използваш ентусиазма си, да опиташ, но най-важното е да помислиш логично дали е възможно. Да не да стане като в оня вид един дет искал да кръстоса, какво беше домати и тиква, за да получи такъв домат. За маската, които са, те явно спират там, където е леко. Да няма... Да ти кажа, за маска по-не става, отколкото без за маска. Аз никога не съм пробвал. За маската спира и не може да фане, особено лекото, зеленото не може да се съедини. Другото, което е, примерно, като каже някой, ма на мен не ми се фаща. Една година съм присъдил около, колко беше, 70-80 дървета и те на една нива. Знаеш колко ми се фанаха? 2. Аз за маска 100 направих, фанаха са 5 или 6. Така, миналата година с Светлю по проекта, който сме почнали с старите сортови, от 200 ябълки ми се фанаха, знаеш ли колко? 195. Сега, тъй, че година с година, методи, техники, всичко тя за маската запечатва не може да направи връзка лекото. Да, не може. Значи за маска, коя сега на този метод? Аз само отгоре слагам на ето тук. Да не влиза вода. Тя тогава го запечатвам и нищо не става. То нали трябва двете рани трябва да се... Не, аз раните не ги таком. Като го сложа зъбки, отгоре само го намажа. Ники раните са без замазка. Обаче пак тя на самото леко зеленото, там прави проблема. Да, лекото не мога фане, иначе вътре не. И лекото като се зацапа и то не мога фане, не мога да се седне от леката. Хубаво да го замажеш. Да не изсъхва. Отгоре си го замазна, запечатам го с палеца, за маска там няма проблем. Само там а то долу като не фане, да мога да калцира. Защото там трябва да пусне, да го образува тия клетки, калуса. Точно в тази повърхня. Като правиш за маската е много добре. Носа тук в момента, на тебе ти се получава без замазка, на друг се получава. Не, комплечка. Аз си играм. Какво ги правиш? Смола нещо? Да, няма. Смола, колофон. Мислих да правя я сама. Борова. Искаш да присъдиш образно да получиш половината, си остане също, а другата половина да е нещо различно. Това по-скоро не би се получило. Това ли беше аз мисля, че не сме първите на тази поляна, в които сладисваме. Тук ми се струва, че някой сладисва преди мен. Аз съм си играл, тук няма място да не съм си играл. А не, те виж, сега ще ги пресладисваме. големите виж весело, те в левите гори са... Добре. Сега, ако искаш, ще покажа един друг метод, само че нямам... Искате ли да ви дам калеми? Да си изберете... И направихме една ябълка.